Здравейте, хора! Днеска ще играем, може би, не знам. Трябва да пишете в коментарите всичките. И добре, да видим някои от моите приятели какво играят. Добре. Не знам. Ако искате 99 нощи с моят приятел, пишете долу в коментарите да направим едно видео. Ще играем Steel Rods. Защото няма какво да правим, хора. Той за 5-8 минути ще играе. То са прави проблеми. Левка. Не знам, хора. Пишете долу в коментарите в коя игра да играе. Ако пишете, ще играя, хора. И от мен. Чао.